Здравейте, аз съм шеф Манчев. Нашето кулинарно пътешествие ни доведе до сърцето на планина Родопите, до град Девин. Това място е известно с традиции, с природа и с уникалната си кухня. Здравей, Жан, радвам се да те видя. Как си? Здравей, Ваня, добре, благодаря. Супер. Добре дошъл. А ти правиш юрушката капама, която знам, че е на 200 години. Минимум на 200. Правим... А защо юрушка? Защото ти си... Баш юрук. Истински юрук. Истински натурален. Искам да ни я покажеш как се прави изобщо, каква била традицията. Започваме веднага. Тоест, аз съм помощник, ти ще готвиш. Добре. Окей, хайде. Сповядай. Жан, вече сме в нашата импровизирана кухня. Кажи ми, моля ти се, какви са необходимите продукти за тази стара девинска юрушка рецепта. Започваме с агнешко месо, телешко месо, пилешко месо, кисело зеле, булгур, чесън, чубрица и задължително припържено масло. Каква е разликата между твоята капама от юруците и другата капама? Това наистина е стара рецепта. По това време е нямало прасета. Свинското месо е било табу. Капамата се е приготвяла без свинско и без ориз, защото ориза е бил кът. Добре, овнешката пастърма може да заменим с телешка пастърма? Може да се замени без абсолютно никакъв проблем. За нас е важно аромата от самата пастърма. Дай да започваме, какво трябва да направим. Аз съм помощник днеска, ти си майстор. Може да отваряш опаковките. Започваме с чесъна, да, който ще бъде като канапе в самия гювеч. И оттам нататък започваме да редим всички останали продукти. Добре. Идеята е, когато започне да ври, от чесъна ароматите да се принасят към капака, където сме го затворили с тесто. Ага. И всичко да се върти като съвременните печки с вентилатори, но хората това са го правили някога. Добре, аз какво мога да направя на гювече сега? Трябва ли да го намажа с нещо? Как се прави? Мъничко масло се слага на дъното. Добре. С чесъна. Така. Пиперче слагаме ли му? Пипер не. Пипер не. Само чесънчето слагаме чесън като основа. Започваме да режем зелето. Ако е възможно на ивици. Червено пиперче не да сложим малко? След мъичко. Добре. Над сега нареждаме телешкото месо. Малко сол, пипер да му сложим. Може ли? Задължително. Не осоляваме много, поради простата причина, че слагаме и пастърма. Да. А и зелето се е малко солено. Добре, така го объркваме. Хубаво. И сега го слагам тук. Да. Супер. Да направим плътен пласт с телешкото. Добре. Малко червен пипер. Слагаме малко чубричка. Сега какво слагаме? Ред булгур, с който запечатваме телешкото месо. Булгура е накиснат 30-40 минути преди самото готвени. Булгур? Продължаваме с зелето. Зелет. Тук разликата е, че всичко се редува. Искам да те попитам, това става ли за празници? В смисъл, тази капама може за празници да даваме, да не? Значи, трудоемко е, не може всеки ден да си го готват хората, да, но специално за Коледа, Нова година могат да покажат себе си на своите гости. Да, има много неща. Има месо, има пиле, да, има телешко, да, има овнешко. Ако няма овнешко, има пастърма, има булгур, има масло, чесън, изобщо... Сега слагаме малко агнешко. Да. Всяко месо си има своя специфичен аромат, който трябва да го пусне в булгура и в киселото зеле. И е желателно да не се чука с сатър, да се кълца месото, за да няма костички. Трябва да направим плътен ред, както с телешкото. Червен пипер, мъничко, да, чубричка и пак булгур. И започваме с пилешкото. Само да отрежем бучето. Твоите деца знаят ли тази рецепта? Сино ми я знае, той е моят наследник в кулинарията. Как можахте да запазите 200 години? Ами, не знам как се я запазили, аз я знам от леля ми, която почина на 93 години. Да. Тя каза, че я знае от нейната баба и аз оттам навръзвам, че става 200 години. Да, така. А преди това, само може да гадаем, да, какво е било. С Лидо правим кампания да запазим родния вкус. И наистина, това, което е тук, това, което правим като рецепта, е точно да запазим родния вкус. От преди 200 години е рецептата. Жан, много ти благодаря, че ме прие. Аз се радвам, че има хора, които наистина искат да запазят родното. Дано да се запазят всичките тези неща, хората да консумират добра храна. Това какво сложи сега? Това е пастърмата. Това е пастърмата, която е слагаме най-горе. Само можеш да усетиш аромата, какъв е на пастърмата. Невероятно. Невероятно. Само маслото слагаме и малко чубрица и запечатваме с тестото. Ей, страхотно. Това с разтопеното масло става по съвсем различен начин. Червен пипер? Червен пипер ще сложим, да.
Сега сипваме мъничко вода или бульон. Самото месо ще пусне достатъчно бульон, за да го вкуси. И сега трябва да сложим тестото, което е умесено с сол, мая, едно яйчице, малко прясно мляко. За да е по-лесно на хората, които ще правят рецептата, да, просто разтиват тестото върху, да, самия капак на гювеча. В средата се прави един разрез. Да, да може да диша. Да, да може да диша. На самия капак си има дупчица. След това слагаме върху самия гювеч, запечатаме го. Идеята е нищо да ни излиза навънка. Става като тенджера под налягане. Точно така. И ето тази дупчица, която се вижда тук. Отдолу сме направили дупка. Да, от тук, от самия разрез, ще си пуска толкова пара, колкото е необходимо. Много важно нещо. Ако няма пещ, могат да го сложат в обикновена фурна, на 150 градуса, минимум 4 часа. Айде сега в огъня, да сложиме тук. Затваряме. Така, 4 часа, 4 часа и половина. Нямам търпение да стане по-бързо, защото съм толкова гладен. Трябва да се сготви. Да я вадим. Да я вадим. 4 часа минаха. Оха! Перфектно. Перфектно. Тестото също е захапване. Мама и аромата е хубав. Айде да го отварим и да видим какво сме направили. Нямам търпение да отворим страхотната капама. От старите юруци. Страхотна рецепта, подходяща за предстоящите празници. Само дето иска малко повече търпение. Ако ми позволиш, аз да ти сложа, айде, като за първи път. С булгур е станала невероятно. С булгурчето. Нали, много вкусно изглежда. Здравей, Жан. Здравей, Ване. Ако ви харесва рецептата, може да кликнете с палеца нагоре. Може отдолу да ни пишете коментари за вашите любими рецепти, които готвите по празниците. И не забравяйте да се абонирате за канала на Lidl в YouTube. И ако търсите още автентични рецепти, може да ги видите тук и в сайта на Lidl. На здраве, Жан. На здраве.